размера има значение. Тук намерихме едни малки бананчета. Какво може да направи с него на жена да е хубава? И каква е полза на малък член? Първо, че малък член много лесно влиза в уста. И много удобно да го поглъщаш и така ти е хубавичко да го смучиш. Второ, че малък член много лесно влиза и в дупето. Така че може да го използваш за абсолютно всички дупчици. Трето, с малкия член може да комбинираш забавни играчки, да вземаш втория член и да запълниш абсолютно всичко. Радостна жена, да има запълненост на всички места. Освен това, мъжете имат и пръсти и ти можеш с тях да играеш симфония на жена. Взимаш и започнеш да я стягаш, да я вдигаш косата, да я пляскаш по